Здравейте всички, това няма да е точно Overwatch епизод, ще бъде нещо като DLC, дами и господа, да я знам. Като допълнителен епизод точно няма е точно част от поредицата, но да, забелязах, че всички много се дразните на това, че не съм толкова, нали, наблюдателен върху играта. И един вид сте прави, за което, нали, съжалявам. Затова сега ще съм много по-обективен, много по-ще внимавам как играе Suspect. Просто сега ще видим как играе. Нека видим Suspect. Още от началото мога да видя, че той играе с AimHack. Както виждате, това бе просто някак да го цели. А този от неговия отбор... Не, охо, не може просто така да го цели. Някакво... супер трудното, аз не мога да го целя така. AimHack е според мен. Охо, той в момента отгоре го вижда. LOLHack. Даже така... О, много бързо си извади ножа. Не. Никакъв шанс. Невъзможно е толкова бързо извадиш ножа. SpeedHack също. Ето и той е съгласен даже. Дори той е съгласен с мен. SpeedHack, LOLHack. На всичко отгоре игра на Vertigo. Абсолютно достатъчно да го банна. Няма никакви проблеми. В момента... В момента виждаме, че нищо не прави с живота си. Но както виждате, хаква. И ще играе с Camp Hack, който е такъв много труден. Целият рунд ще са тук и ще сейфат май. Да, разбира се. Ооо. Да. Хак са и двамата просто. Не само Suspect, ми и другия. Всички са с хак. Тук много slow motion, забележете внимателно. Гледайте много внимателно просто. Гледайте сега. Вижте как поглежда натам, сякаш има нещо. И мята бомбата. Той мята бомбата, за да провери дали има някой там. А как иначе ще го направи това, ако не е с хак според вас? Абсолютен хакер. Поне според мен. Ето, охо. Не. О, и този кил. Видяхте ли го? Леле. А, какво? Искате да ми кажете, че играе с хак за летене, така ли? Хак за летене, хак за падане. АФК хак. Бай хак, безкрайно пари има. Ето вижте колко му пари има. Още не съм свършил след толкова много пистолети и всякакви неща. Абсолютен лол. Абсолютен всичко. Гле. 100 пистолета и да. Тук се престори, нали, че не е хак, за да не го заподозреме. Обаче ние видяхме, че е хак. Лол хак, спид хак, всичко. Просто, охо, ето в момента включи и другия хак. Да видим сега какво ще направи. Просто да видим какво ще направи. Видим дали ще го бусне. Охо. Видя го този отгоре. Видя го, обаче нямаше време да го убие. Прикрива си лолхака. Просто много трудно ще го хванеме. Но добре, че съм толкова наблюдателен. Надявам се, нали? Да не ми кажете нещо този път, защото много време го наблюдавам и... Нали, другите пъти можете да кажете, нали, бил съм разсеян това. Но този път много наблюдавам Suspect. Пределно ми е ясно в момента, че с LOLHack, ето AimHack, просто няма как да го направи. TriggerBot, BunnyHop, скрипт има на всичкото отгоре, MoneyHack има, безкрайно играе с Negev, просто невъзможно е това, разбирате. Не може, трябва да има едно еко, но той не играе еко никога. Охо! Да. Ами, видяхте, че LOLHack няма какво повече да го гледаме това според мен. Не знам дали това е края обаче. Не е края. Охо, вече е кънтър терорист. Аз ще видим като кънтър терорист как играе, защото... Нали. Знаете, че... Един от неговият отбор се самоуби. И той сега... опита се да скочи. Не... Не успя с BunnyHop скрипта да скочи там, за съжаление, но... Не знаем, че е хак. Знаем всичко. Лол, спид. Няма проблеми. Да видим сега. Мисля, че има и Zoom Hack, отдолу ги виждаше. От трупа си ги виждаше. Това е последен рунд. Да видим. Охо, това ще бъде много бърз последен рунд за него. Това беше май. Май това беше, да видим. Дали ще свърши играта или той ще се респаун хакне. Не, това беше края, дами и господа. Ами. Всички видяхме, че има AimHack, че има LOLHack, че има абсолютно всички възможни хакове. Просто, нали, който не ги е видял тия неща, е много голям нуб, нещо сорта на Silver, просто
нали, няма да коментирам. Грифинг също, разбира се, не, за Грифинг няма го репортам, за какво за Грифинг, няма смисъл, той си играеше съвсем, нали, игра с хак, но не грифаше, да не е да кажеш нещо, дали, че се самоубивал нарочно, или примерно, че е стрелял по неговите, мятал е бомбата и пребавал рундовете. Аз не видях нищо такова, но видях, че играе с хак, така че го репортам за всичко това. Надявам се да ви хареса Overwatch-а, това е всичко от мен и чао!